Брекзит е основната тема през втория ден от последния Европейски съвет за годината. Очаква се държавните и правителствени ръководители на страните членки да решат постигнат ли е достатъчен напредък по преговорите, за да може да се премине към втората фаза от развода – търговските отношения между двете страни. С особен интерес наблюдателите очакват дискусиите за развода с Обединеното кралство заради удара, който премиера Тереза Мей понесе в британския парламент преди ден, когато нейни съпартийци гласуваха заедно с опозицията. Така беше прието предложението, че крайното споразумение за Брекзит трябва да бъде гласувано от британския парламент преди да влезе в сила. Мей обаче успокои, че все пак договорът бележи напредък в долната камера на парламента. При пристигането си в Брюксел в четвъртък, тя призова европейски лидери да придвижат напред преговорите. Очаква се търговските преговори да не започнат преди март месец другата година. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск коментира, че следващата фаза от преговорите за Брекзит ще бъде истинско изпитание за единството на Европейския съюз. За днес е насрочена и среща на върха на еврозоната, на която ключова тема ще бъде изграждането на икономическия и паричен съюз и банковия съюз. Дискусията ще се основава на откритото писмо на председателя на съвета на Европейския съюз Доналд Туск, което извежда на преден план необходимостта от гарантирането на достатъчно финансови средства за съюз за реакция при потенциални шокови ситуации. През първия ден от Европейския съвет лидерите взеха важни решения за външната политика на блока. Зелена светлина беше дадена за удължаване с нови 6 месеца на икономическите санкции срещу Русия. Така наказанието влиза в сила до средата на 2018 година. Приета беше и обща позиция на блока относно конфликта в Близкия изток, а именно принципът за две държави. По този начин лидерите заявяват директно несъгласието си с решението на президента на Съединените щати Доналд Тръмп да признае Йерусалим за столица на Израел. В края на първия ден беше даден официален старт на Европейската програма за постоянно структурирано сътрудничество в сферата на сигурността и отбраната. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск подчерта, че силна европейска отбрана укрепва НАТО и е добра новина за съюзниците на блока.